Те хора, аз съм тук хомохабилист, тук съм скръгли панталони, който не си покажа лицето. Малко сам. Само искам това кратко видео да ви кажа, че... Да кажа, че има нов нещо, група в Viber, където може да разбирате новините. Това е също, ще е в коментарите и в описанието. Да сте живи и здрави! Чао!